Психотерапията е разговор между двама души, от които единият е по-малко тревожен. Да, точно така. Мисля, че тази сентенция отговаря много ясно на въпроса. Лично за себе си мога да кажа, че изпитвам абсолютно всичките емоции. Да, била съм силно тревожна, да, страхувала съм се много, но това, което съм направила и това, което правя всъщност след обучението си и с практиката си, се научавам да се справям с тези неща, когато тренирам мозъкът ми да превключва бързо от негативните емоции. Това е да се справя всъщност сам с нещата. Другото, което е, разбира се, ако случаят е тежък и ако наистина човек се чувства много зле, най-нормалното нещо е да потърси помощ от колега. Разбира се, в нашата практика много често, даже то го има като правило, че психологът и психотерапевтът също трябва да мине през лична терапия преди да започне да работи със своите клиенти. Така че мисля, че това много ми е помогнало, както обучението, така и моята собствена лична терапия, както и клиентите, които срещам всеки ден. Защото когато го разговарям с някой човек всеки ден на такъв тип теми, това е за мен едно ежедневно напомняне аз самата какво трябва да правя.